Здравейте, хора! Днеска сме на Soul Showdown и играеме Brawl Stars, докато не направя първо убиване. Когато убия първия си човек, видеото свършва. С лайк и subscribe. Няма да е мек. Нямам предвид на пауъра ти, защото това вече ще е твърде кратко видео. Айде, да ламиците. Ой, сега е мъртв. И видеото приключва. Абонирайте се за канала. И лайкнете видеото. Моля ви се, да стигнем 20 абоната. Моля, благодаря ви, ако сте се абонирали. Сега екситваме профик ранг 5 плюс 3 купи. 1 минута и 2 секунди. Моля ви се, абонирайте се.